Уважаеми зрители, в деня, в който отбелязваме 147 години от обесването на апостола на българската свобода Васил Левски, ние се намираме на площад Гоце Делчев Благоевград, заедно с представители на Юдско Благоевград, фен-клуба на ЦСКА в Благоевград. До мен е Ники Котанов, който нашите зрители и читатели добре познават от многото инициативи, които сме отразявали на фен-клуба. Тази година фен-клуба на ЦСКА е решила да поднесе венец в знак на почит към апостола на българската свобода в Благоевград. Ники, как решихте да направите това тази година? И като цяло, ние феновете, за мое огромно съжаление, малко станахме последните будни граждани в тази държава и искаме да подадем почит към апостола на свободата, към този човек, който е дал живота си, за да има днес България. И всички други като него, като цяло, но днес е неговия ден. И решихме да поднесем един венец за знак на признателност, като цяло, нали, нека да знаят хората, че днеска не е празник, днеска е тъжен ден, защото някои май не го разбраха. Някои честят празници. Да, някои честитат празници, да, за съжаление. Много хора сега ще коментират и ще се запитат, вие сте фен-клуба на ЦСКА, поднасяте венец пред паметника на Левски, който е патрон на вашия враг в футбола. Има ли място тук тази връжда всъщност в отбелязването на подобни? Ние ще поднесеме венец пред паметника на Васил Иванов Кунчев. Относно другия клуб, нямам никакво мнение за тях. В смисъл, не ме интересуват какво правят, какво не. Това си е техна работа. Нас не интересува нас и нашия фен-клуб в частност. Искаме да покажем на привържениците на ЦСКА тук в града, че ние сме преди всичко нормални хора, български граждани, и по този начин също искаме да покажем, че в повечето случаи футболните фенове ни изкарват някакви изроди и така нататък. Не, не, ние не сме такива. Ние сме нормални хора, като всички други. Почитаме празниците и милеем за България, защото за нас България значи всичко. В частност мога да кажа и за себе си. Не един или два пъти съм го казвал и по социални мрежи и така нататък, че трябва да пазиме българските традиции. Като цяло лично според мен един мъж трябва да пази три неща, чест, род и родина, като цяло. И да възпитаме в идните поколения у нас да знаят истинската история, не тая, която е в учебниците подменената, защото, нали, тук в последните години се говори за присъствие, съвместно съжителство, пък не знам какво е това съжителство с толкова много кланета в България, нали? Изпълнихме ли според те българския народ като цяло заветите на Левски? Не. Абсолютно нищо. Нали, той човека добре е казал, че иска да има правда, всеки да е с равни права. Виждаме, че това не е така, като цяло. Виждаме, че се потъпкват реликви, като цяло. Наскоро попаднах на една статия, как паметник на културата, къща на Левски, се руши в едно село Доловеч, не му помня името, което е жалко. Институциите си прехвърлят топката постоянно. Ние сме свидетели, не знам вече, хиляди пъти на това нещо, как не се грижат за паметниците на културата, но това е политиката на държавата явно. Все по-често се чува, че имаме нужда от такива хора като Левски днес. Биха ли оцелели обаче те в това съвремие, в което живеем, в тази политическа обстановка, която се намира средата, биха ли оцелели хора като Левски и Ботев? Често ми казват, че аз съм същия, че се бориме с ветърни мелници, ама аз не мисля така. Според мен има бъдеще за това нещо. И това си зависи от нас. Зависи дали ние сме готови да се изправиме, защото няма да ни е лесно, със сигурност, да се пребориме за идеологите, които имаме. Затова България да е силна държава, да е здрава, да имаме, да постигаме нещата, които искаме като цяло. Да вървим напред в правилната посока, но, нали, това са по-обширни теми като цяло.